Когато използвате профила си в Google, за да създавате връзки с трети страни с други приложения и услуги, контролът е във ваши ръце. В този видеоклип ще научите трите основни начина за свързване на профила си в Google с приложения и услуги на трети страни. На компютъра си отворете myaccount.google.com/connections. Тук ще намерите трите основни начина, по които можете да се свържете с трета страна. За да проверите какъв тип връзка сте използвали с приложения и услуги на трети страни, изберете вход с Google, свързан профил, това са профилите, до чието данни сте предоставили достъп на Google. Или достъп до, това са третите страни, които имат достъп до някои данни в профила ви. Когато кликнете, за да проверите третите страни, с които сте споделили достъп до някои данни в профила си в Google, може да намерите и други наши продукти, с които тези приложения и услуги са свързани. За да прегледате или премахнете функцията за вход с Google за приложение или услуга, кликнете върху вход с Google. Изберете приложението или услугата, чиято връзка искате да прекратите. Ако прекратите дадена връзка, Google ще спре функцията за автоматичен вход в съответното приложение или услуга. Данните ви в приложението или услугата на третата страна няма да бъдат изтрити. Кликнете върху преглед на подробностите, за да прегледате и получите повече информация за връзката. За да премахнете връзка, кликнете върху спиране на използването на функцията за вход с Google и след това изберете потвърждаване. За да прегледате или премахнете свързани профили за приложение или услуга, кликнете върху свързани профили. Изберете приложението или услугата на трета страна, чиято връзка искате да прегледате или премахнете. Под Google има достъп до някои данни в тъвко приложение или услуга на трета страна. Кликнете върху преглед на подробностите. Кликнете върху прекратяване на връзката и след това изберете потвърждаване. Ако сте споделили с приложение или услуга на трета страна някои данни в профила си в Google, можете да премахнете и прегледате съответния достъп. За да филтрирате приложенията и услугите на трети страни, които имат достъп до конкретни данни в профила ви в Google, изберете Достъп до. След това изберете продукт на Google или достъп до други профили. Изберете приложението или услугата на трета страна, чийто достъп искате да прекратите. Кликнете върху преглед на подробностите. Кликнете върху премахване на целия достъп. След това кликнете върху потвърждаване. След това кликнете върху потвърждаване. Когато преглеждате приложение или услуга, имате опция да прекратите всички връзки наведнъж. Докато преглеждате приложението или услугата, кликнете върху опцията за прекратяване на всички ваши връзки с приложението. Изберете потвърждаване. Когато кликнете върху приложение или услуга и отворите страницата с подробности за връзката, там може да намерите друга информация. Възможно е, например, да проверите датата, на която сте предоставили достъп и да намерите URL адреса на приложението или услугата, или типовете данни, до които имат достъп. В зависимост от това какви връзки имате с съответното приложение или услуга, може да намерите, например, и връзка към настройките си, за да изключите дадена подкана за влизане. Ако сте създали отделна парола за това приложение или услуга, ще намерите връзка към менеджер на пароли, за да прегледате или управлявате паролите си за трети страни. Не забравяйте, че когато използвате Google, за да свързвате приложения и услуги на трети страни, контролът е във ваши ръце. За още информация посетете помощния център за профили в Google.